Ah, Здравейте! Бих искал да си задам един въпрос. Тоест да проса отвътре. Да проса отвътре. Искам да проса отвътре, от себе си. Това просене е най-така интересното нещо, когато се въпросиш. Значи вътрешно се вглъбяваш, се астрализираш и започваш комуникацията си с едни много интересни, несъществуващи във външния свят ситуации, положения, опорни точки, защото откровението, въпросенето е самостоятелно и явно самоудостояващо се, т.е. да се самоудостоиш. Тази смелост много малко хора може да я направят и да я запишат на видео, телефон, това е телето на фона, аз съм телето, вие сте фона. И така ще искам да ви кажа какво значи откровение. Това е въпросене към самия себе си е откровение. Откровението е да дадеш една малка частица от Венус, от живота си. Венус значи живот във вените, разум. И да ви го подаря на вас, който вече не мога да си го взема, не мога да ми го дадете, не може да си го купа, не може да го регенерирам, да го генерирам наново. Тоест, аз осъществявам една сметка, която ще я похарча с вас, т.е. ще ви плата. Тоест, не искам да ми плащате. И ще ви плата с всичко това, че ме слушате или че ме удостоявате с вниманието си. Такъв момент, в който аз изпаднах сега, не е нещо странно, а един експеримент със самия себе си, когато се вглъбиш и няма никой, и си след картините си, след своето аз, откровението е много по-плътно, по-истинско, провиден ден, провидение. Защото провидението е един провиждан ден. То е ясно, каквото правиш, такова ще се върне. Това е косваемо нещо. А космосното, искам да кажа, защото всичко това е благодарение на космосното. Косваемо мостното. Космост. Коства е мост. Този мост е откровението. Човека създава ракети, пътувания с материално тяло в космоса, което там не важи, защото за да минем 1 милиард светлинни години, първо тялото не може да издържи, не може да го ускорим с такава скорост и там важи само откровението. Откровението, мисълта може да лети с всички милиарди скорости в секунда, светлинни години, всички светлинни години в секунда. И така, аз в този момент откровение, че космосно, т.е. косваемо мостно, мисълта ми регенерира и генерира и дегенерира много идеи, много въжделения, много мечти, много проблеми, които човека иска да ги осъществи чрез науката. Науката днес е един инсайтен ментал, един вътрешен ментал инструмент, значи вътрешен инструмент, чрез който да се отъждествява леко на Бог. А Бог е в нас и ние го правим. Наистина е божествено да летиш, наистина е божествено да правиш добро, наистина е божествено да правиш хубави неща, но не е божествено да правиш зло. Точно това човека не обръща внимание, защото това зло се предизвиква от този откровенност на божественото, т.е. на науката, на документирането. И сега излиза един проблем за така наречените авторски права, вече излъчени страшно много в света, много съкровенни, научно обосновани, статистизирани истини, които може да ги ползва обикновен човек, а може да си закупи технологиите и материалите, да си направи атомна бомба, да си направи своя войска, да има танкове, какво ли не представяте, ще за какво говорим. Тези откровения на разума са престъпления, защото се дават на обществото. Обществото в момента е една унеправдана човешка раса, която работейки, симулирайки, че работи, получава някаква заплата и срещу това той може да ползва тези оригинални, уникални, авторски. Автор, значи втория след него. Автор е на всеко едно нещо, ония, който е втори след него. Сътворението във всичко. Всичко е сътворено. Ние сме откриватели. И това откриване това динамично откриване на енергията, която може да се ползва и да прави добро,
а тя става и за зло по-равно в двете посоки, е най-опасният моментъл. Този момент на разума. Не го ли спеем? Апокалипсис е сигурен, защото апокалипсис е ново начало. Тоест, непрекъснато ще започваме от начало, ако не се осъзнаем. А това може да го забавим. Колко е красиво да забавим човечеството, малко в технологиите, да го оставим в това разумно състояние, което колкото да дадеш, толкова да вземеш. Да е в съчетено, съчетимо, съчетаемо. Да няма начетено, начетимо, начетаемо. Защото там няма как да се разплатиме. Значи, начетения човек ползва авторските права на хиляди хора, които са изгубили живота, жертвали са, лишавали са се и са се комуникирали, не се комуникирали, а са се комуникирали, т.е. чрез вътрешния свят отиваш в астрала и там разглеждат и откриват сътворението, разбира се. Всяка една химико-физическо механична дейност е откривателстване. Това е явно. Явеност. Явен, значи явен живот. В този явен живот трябва да се сложи едно стоп. Да живеем в достатъчност. Да няма предостатъчно, остатъчно и недостатъчно. Да живеем в достатъчност. Достатъчно значи до ставката, до моята ставка, до вашата ставка, на уния, на тия. Ставката е различна. И ако това не го осъзнаем и искаме да живеем наравно с всички, равенството е най-голямата война, бъдете сигурни, защото това равенство ще унищожи света. Всеки иска да е равен с другия, да може колко Калинов, да може колко Айнщайн, да има парите на Валю Златев, да има парите на Дейвид Копърфилд, един илюзионист. Така че тези неща са много лични. Не са улични. А ние личните неща ги превръщаме в улични. А улични не са налични от лични, а са улични. Иначе сме уличени. Читайствата ги даваме на улицата, която няма контрол. Lost control. На английски е било загубихме контрола. Контролът е загубен. Така че, хора, не бъдете от днес натам откровенни. Бъдете лицемерни с ония живот, който ви е лицемерен. Тоест, държавата е едно лицемерие, училището е едно лицемерие, църквата е едно лицемерие, държавата е едно лицемерие. И вие, ако не лицемерничите, няма да може да живеете, защото лицемерен с лицемерен ще живее дълго. А откровен с лицемерен фала е много скоро, унижение, унищожение, духовен пустош и разбира се взимат медикаменти или пистолета и свършвате живота по-бързо, защото виждате, че няма равенство. А равенството е на измамата с измама, на откровението с откровение, на парите с пари, на стойности с стойности. Равно поставени. Всеко действие има равно, противоположно, по посока и значимост. Количеството на натрупвания от една некоректност води до експлозия. А качеството на натрупване водят, т.е. количеството на натрупване водят до качествена. Значи качеството се променя. Качество е много важно качеството на човека да не се променя, защото качественост, значи като чест твоя. Като чест твоя. Като чест твоя. Или като чест твоя. Това наруши ли си? Да няма чест, да няма доблест, до доблесването, да няма откровение срещу откровение, да има едно разплащане в нива, в успоредност. Успоред, значи, успора ще се наредим. Няма катастрофа, няма проблем. Сме успора, сме се наредили. Не спорим ли със себе си из външния свят, няма да сме успоредни, а сме катастрофални. Като една строфа. Благодаря ви за вниманието. Часът е 11:30. Имах възможност около 10 минути да откровеннича. Благодаря ви.